И здравейте хора, аз съм Пека ТВ и днес ще играем на God Simulator. Сега само разбрах, че трябва да натискам Play и пак Play. Ето ни. Това сме дебелата овца. И така, ти какво правиш тук? Сега съм през Пънчмен. Да. Баси звука. Мамале, че знаят ли какво е това? Ти как оживя, бе? Бум! Ти бум! И пак. Какво? Бум! Добре, бе, друг път съм излитал. Това вече е яко. Какво е това, бе? Бегай, бе. Я чакай да подложим и тази на тест. Аре, бе. Добре, това ще го пуснем. Къде е това? Ей това. Къде си, бе? Еш, къде отиде, ба? Ми изчезна. Нямам да го взимаме. Окей, сега ще видим колко ще е здраво да е това. И ако е толкова здраво, ще си го поръчам от интернет. Добре, това е мега здраво в кавички. Аре. Така, така има бойна арена, нали? Нали? Да. Бум! Аре, бе. Хум! Кой ще е втория? Бум! Дум! Сега последния къв е. Това ли е последния? Да. Сега съм силен. Аре, бегай, бе. Още ли искаш? Сега гледай, такъв съм силен. Мале, аз съм бадас. Лош. Пат. Какво е това? Какво се прави? Не! Това не трябваше да го взимам, защото сега да е отвратително. И ще го... Ще си смажем. Да. Ма ще оцелем. Та коза е... Бум! Мамале! Контейнера! Контейнера! Yes! Yes! Не! Аз съм бил трамплин. Как ще се кача? Ето така. Точно така се казва. Значи, така се прави. Завирса главата през стълбите и се качаш нагоре. И така става тази работа. Това е много бавно нещо е. То самият всякът луд. Накол съм. За малко да падна. Накъде сега? Какъв си ти там, бе? Я те избутаме, Не, без да искам. Всъщност беше нарочно. Не! Бум! Ти оцеля? Какви си тия топки?
Уи. Това ще гръмне ли, а? Ми гръмна ми. Тук дали ще излитна? Ще излитна ми. Още. Още. И... добре. Добре, бе, айде стига сега. Мишел. Бай! Трин! То не съм го вземал. Тук се преспънах 1000 работи. Имате ли едни бомбони? Искам да са на киндер. Ти какво правиш, бе? Искам да са на киндер. Ясно? Ясно? Ако не... Мъртъв! Дай киндер! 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 Така. Добре, там ще оставя. Какво си тива? Птица. Листо. Не знам какво. Как ще се преспам в това? Не! Това беше нищо. Мрете! Мрете за винаги! Ами ти, бе, какво ще продължаваш, бе? И ти, бе, ти какво плачеш? Що плачеш? Аха. Бой! Парти! То пък се разбяга на едно място. Какъв този път? Нещо. Факли. Какво това, бе? Нещо. 5 човека трябва, Окей. И мъжки. Парти! И там има някаква скала. Бой! Сега ще престора на умря да не ме сгади. Така. Гадост. Мислех, че няма. Добре, сега да вземем този човек. Не е храната, типа само за това мисля, за храна. И към онова червеното нещо. Така. Типа да не се събудиш, не знаеш. Така е. Къде бягаш, бе? Ще прибия, ей. Ти си тук и няма да мърдаш. Ясно? Ясно ти е, нали? Ясно! За първи път да не се прибие. Ба съм бил птица, Какво взех? Човек! Ела така. Ела. Ми бъгвай се колкото си искаш, аз пак ще отида там. Езика ми се откъсна. Ела тук, бе. Няма да бил жълтоко. Ще плюя, ей. Взех ли те? Взех-те. Не. Ще взема, ей. Ще взема. Идвай тук. Ще бия. Не бягаш. Нямал. Няма мяу, нямал.
Има само бал. И ти тука. Мръсни сала! Нева! Какво беше това? След малко пак ще го видим. Но няма много. Няма да ти... Ще спра да бия, когато престанеш. Идвай. Идвай. Така. Продължаваме. Идвай. Няма да те бия, ако не идваш. Ако дойдеш, няма. А ако няма да дойдеш, ще те бия. Седиш тук и не мърдаш. Ще бия, ей. Бих ли те? Бих те. Защото те не слушаш. Айде сега. И така става ни един човек. Тоест ето този пич. Готово. Аре бе. 5 ли са? 5 ли са? Не са 5. Някой изчезнал. Къде си е то праскан? Да не се криш тук. Много хора се крият тук. Къде си, ба? Не бяха ли 5? Не бях. Не знам. Още един тогава. Добре, бе. Един от ние хора ще взема, защото ме дразнат. Двама ли взех? Не. Аре, влиза. Идвай, бе. Идвай. Добре, теб няма да взема, защото си грозен. Зеленото. Добре, бе, за кой ли път се преспъвам? Газ? Един човек ми трябва. Още един. Не. Двама са изчезнали. Ето го единия. Ти къде бягаш, бе? Ела е. Ела тука, бе. Идвай. Пум. Сега ще идваш ли? Така. Сега. Добре, бе, вие къде бягате, бе? Какво съм ви направил? Къде е момичето? Къде е момичето? 1, 2, 3, 4. О, бе, къде бягате, бе? Още един човек. Горя. Това е супер. Ето това. Къде бягаш, бе? Къде, бе? Ето та. Що бягаш от мен? Не, теб няма. Ти си грозен. Ти вече си красив. За пореден 1000 път се преспъвам. Готово! Добре. Хайде. Готово! Сега какво ли ще получа? Нещо. Сега мога да ги таковам на едно. И ги разпръсвам. Да. Не бягайте, вече съм тук. Готов. Сега ще се спускаме на това.
Сега! Сега. И хум, бич! Надюшега. Така. И добре хора, това ще бъде края на този клип. Абонирайте се за още клипове и чао!